Spray the whole toilet at all. Баси. Трябва да си скъпа сама руя, ама в смисъл на връщане ще си скъпа, защото ей, то бус къде е спрел, са не е мога да захода. Трябваше от тук да мина през предишната колонка, за да изнеса ремаркето да е максимално натам. Защото тук е много тегаво. По принцип, гледайте, всичко е от такова от ремаркетата. Ама, на милиметри минах. Ама ако не подготвиш камиона правилно, направо му разказваш играта тук по тия. Те нарочно са ги наприли, за да не влизат камиони олигофрени. Аз по много обичам там, къде е за леките коли, там да се завра. И по магазини, и по бензиностанция, така. Ой, ся ти, ой, ся ти, меня не бойся. Карайте 110 км. То става скрания как се засилил. Аз съм тежък бавно. Вятъра е точно срещу нас. Пускам гъста и чакам тоя с сканията да ме изпревари и се лепвам зад него, защото разхода ми отиде на 36,9. В момента 8,27 минути, в 11 часа ми е разтоварването, имам 100, колко не мога да видя колко километра са до там. Така, то с сканията ме настига и спреварваме. А, ма той па автовоз. Да, но се не ви. Искам някой плътен такъв, защото автовоза не прави завет. Идва друг камион отзад. Ай, той да ме изпревари. Да карам зад него, защото е са в момента, примерно съм с 25 на 100 разход. Айде, мести се от 18 до 27. Ама много е силен вятър. Ай, така са то. Тъпо той, че е французин. А, не е французин, бе, испански номер. Испанския номер тъмън. Като близи да е. А, така. Е, сега карам много по-икономично. Въпреки че трябва да съм малко по-близо до него, за да съм още по-икономичен, ама е опасно, защото той е лек. Беше му дигнато бугето. Или е с някакъв много лек товар, или е празен. Аз също не съм много тежък, да е 11 тона ми е товара, контейнера е 4 тона. Значи с 15 тона съм в момента, което не е много. Вчера се качих нагоре от Сента Волт на 43 тона тотал бях. Направо много мраза да возя тежко. Харчи много камиона, мъчи се, всичко му заминава. Лагери са един Италия. Абе, какво сетиш? Тежките товари направо разказват играта на камиона. И най-вече на разхода. Аз да си извадя картата тук за плащането на касата, защото ще излезе на Бапом и да ходя до магазина. Ама е,
има още време. Два километра. Ай, вандата. Ай, весело и умната.